Здравейте хора, аз съм Елислер 2 и първи днес ще направим един клип на GTA San Andreas Sector, в който аз нямам клипчета. Долу в описанието на клипа ще бъде IP на сервера, при мен тук е с Суки Кибрид. Здравейте хора от YouTube, аз съм Сладки Кибрид и днес ще ви разведем из този сервер. Мога да започнем с някои главните неща. На как да пишете в сервера, натискате Т и винаги когато ще пишете някаква команда трябва да изкрива черта. Ако искате просто да напишете в чата без, например пишете здравей и ето излизане в чата. Ако искате да имате безкрайна кръв, пишете God. И кръвта ми вече е безкрайна и да ме стрелят няма да умра. Ако искате да пишете God и изчезва, аз сега си направя да имам. Ето някои играчи, ако искате да имате много пари, пишете кеш. И имате, ако искате да вземете кола, Т, крива чата В и ето, например... Ако искате да блъснете човек, минавате отгоре му. После те ще науча. Ето тук има различни категории. Аз ще науча ти, ще видиш. Да отидем на някои от главните места, например СФ. И сега си взема някоя кола. Какво беше то СФ? Сам Фиеро ли? Да. Да взема някоя кола. Тук на СФ може да си голите кола, сега ще си голям някоя, например е тая. Чакай, айде и двамата ще направим коли и долу в коментарите ще напишат коя е била по-яка. Хайде. Добре, ще направим. Аз избирам Феникс. Аз Куп. Добре, давай. Феникса тя ще стане яка. Първо съм я. Аз чакайте сега. Тък му ще покажа как се стои гола кола. Например сега цвят. Не. Може да видите моите клипове на моята YouTube страница Сладки Кибрид. Айде бе, толкова си има да... Тята си много има да е сатани гола. Коя е тя? В двойката ли беше? Yes. Айде после в планината. Добре. Аз ще чакам. Слегна върху колата. Колеса. Yes, тя отиват. Каза ли, че от БР може да пишеш бира, от ПЕ да пикаеш? Да, ти ще да и казвам по-нататък, ама ти... От ланг да ни казвам. А пък от гро сядаш, от лей лягаш. Ето го и моят гол в двойка. Той или той? Хубаво, чай да учам да например, да кажа нещо друго. Чакай. Ако си блъснете колата и тя се щупи, натискате двойката и тя автоматично се оправя. Сървъра е български, играят българи в него. Да, сега в момента има 18 човека. Ако искате да се телепортите до някой Т, наклонена черта, първо да ви покажа нещо. Пред всеки човек, пред името му има някаква цифра, например сега 10, гото 10 и се телепортирате до човека. Да, той е в някаква планина и аз ще падна. Пари нямам. Кеш. Не си готов. Да ви покажа някои от главните места. Драк 6. Ето се правят състезания. Друго място Драк 2. Тук също се правят състезания. Тук това място много предпочитам. Още едно място за състезание Драк. Има от Драк 1 до Драк 6. Да, ама ще покажа ти е с Драк 6, Драк 2 и Драк. Места за дрифтене D1. Ето даже някакви хора са си наредили колите. Две мицубишта, дето най-много всяки. И ето така надолу някой прави състезания. Друго място D2. Каза ли откъде се взимат оръжия? Не, сега ще кажа. Т наклонена черта W и сега си избирате, например. Ето аз го взема. Аре бе, къде си да си... Да видим коя е по-готина. Сега, например, сега само да отида да покажа. Това е застранното летище, тук хората много обичат да карат, както виждате сега има. Тук обичам да идвам и да се правят тръпчета на това място. Ела на СФ. Чакай, чум до тоалетна. Да, сега трябва да чакам. Ще почакаш, бъзи към това. Ела на СФ. Пред гаража, пред гаража. Пред гаража, аз моята колата не оставих. Трябва да изляза да видя нещо във Фейсбука. Тук ли си? Не си тук. Не съм тук и сега влизам, да се избера с ким. Какво беше то? Тая кола не може да върти задни губи за жалост.
Golf двойка. Аз на Моята май е изчезнала. аз на GTA-ката съм скачил различни модви на коли, качил съм си Ford Mustang, Mitsubishi Golf, тройка Tuning, Audi A3. А хората, които не са си скачили модви, виждат оригиналната кола, която трябва да бъде. Например, ето. Колата ми я няма. Трябва все пак да я тунинговам. Между другото, днес докато играх, намерих нов гараж за тунинг. Го загубих. Забравих къде беше. Ето го, например, един Ford Mustang, това е мод, аз го виждам като Ford Mustang, но другите го виждат като някаква по-тъпа кола, много по-тъпа за мен. Друго какво да я кажа? Например, като напишете BER, си взимате бира. Като пиете много сладки ето ми е колата. Ако искате да пикаете, пишете PEE. И ето. Това са едно от главните така, неща. айде да правим чакай, ще да се кача при тебе. Да ги наредим една до друга и да видим, хората ще ми пишат долу в описанието коя е по-яка. Изрази са по-хубави, хората. Ютубърите. Наредихте на криво. Аз се качам от тротуара. Вижте, аз съм клоун и съм си изработил парите с цирка, за да си купя тая хубава кола. Аре бе! Ето къде е моята, виж къде съм я паркирал. Да, там, аз ще ме караш да правя маниери, ама поне аз имам книжка за разлика от тия. Имаш. Сега, ако не блъснеш моята, ще призная. Няма да я блъсна. Признава има. Не си признат. Да ги обиколят вече. Така. Обиколи ги хубаво. Това ще бъде от нас. Надявам се да сте харесали клипа, влизайте в сървъра, много е готин и напишете коя е по-яка, Golf двойка или каква беше тази? Феникс. Абонирайте се за мене! Ако искат, ще го направят. До скоро!